Днеска времето просто е прекрасно. И това сигурно е най-хубавото време в годината. Когато се събужда всичко. Всичко става зелено, свежо и пълно живот. Някакси това повече прилича на Нова година. Не знам, защо така се е паднала Новата година, поне при нас посред зима. Някакси новото начало през пролетта повече прилича на Нова година. Радвам се, че съм по-близо до Витоша. И за ново време човек може да дойде да послуша вятъра в дърветата, птичките. А като е хубаво времето и слънчево, е направо супер.